Здравейте, аз съм Дидо от PC Mania, а това е Playbox. Поредицата Divinity, макар през последните години да страдаше от сериозна шизофрения по отношение на жанровата си определеност, се завръща с едно толкова чистокръвно ролево продължение, че дори Гарик Гигакс и Дейв Арнесън, създателите на Dungeons & Dragons, биха завидели. В играта поемате ролята на двама търсачи, които сами избирате как да изглеждат и по какъв начин да се играе с тях. Кръщавате ги, оглеждате ги и минути по-късно вече сте в играта. Основната идея е, че можете да ходите навсякъде и да правите всичко, точно като в сесия на гореспоменатата настолна ролева игра. Действията ви определят развитието на историята и почти всяко нещо може да бъде взето, потрошено или преместено. Квестовете са много, а обикалянето още повече. За сметка на това разполагате с подробен дневник и добре направена карта. Ако много се затрудните, имате и бързи сейвове, до които ви съветвам да прибягвате често. Битките са походови и трудни за новобранци в света на сериозните ролеви игри, но за сметка на това много задоволителни веднъж, щом им свикнете. Акцентът тук не е върху екшена, а върху тактиката и внимателното развитие на героите ви. Заглавието е божествено красиво, с детайлни текстури и шарения навсякъде, но не от тази, която дразни очите и причинява мигрена. Ако обичате класическите ролеви игри, Divinity Original Sin е за вас. А сега останете с най-добрата българска музика само по Box TV. Powered by PC Mania.